Датата е 15 септември. Вие най-спокойно се спите, докато изведнъж... Поглеждате телефона си и бавно започвате да осъзнавате какво се случва. В следващия този момент екзистенциални мисли за смисъла на живота нахлуват съзнанието. Отново е 15 септември и пак трябва да ходите на училище. Сядате в леглото и започвате да мислите за опциите си. Какво ли ще се случи, ако изобщо не отида? Абе, аз да не би да халюцинирам. Май ми е малко топло. Да нямам температура. Топли, студени вълни. Ами ако какво ще днеска, се случи? Реално, ако не отида, те дори няма да забележат, че ме няма. Нали така? Не, по-скоро не. Може би пък ще е забавно. Може би не. Може би ще направя приятели? Не. Дори и това се съмнявам. Добре, де факто, ако не отидете днес, може би изобщо няма да... Ох, тръгвам. Добре. О, не става с тези дрехи, вие все още сте по пижама. Те ще ви върнат с тази пижама, до никъде няма да стигнете никакво училище. Сега трябва какво? Да вадите някакви дрехи, черен панталон, бяла риза, трябва и да ги гладите сигурно на всичкото отгоре. Добре, де, каквото такова ставате. Реално, вие в момента, ако не отидете, те няма да ви запомнят, дори няма да знаят, че съществувате в системата. Добре, де, стига с глупостите, закъснявате, осъзнавате, че нямате много време, трябва наистина да се оправите, да се вкарате малко в ред, защото така като гледате, наистина малко има нужда. Подготовката винаги започва от едно и също... О, чакайте, място. Вие нямате тоалетна хартия, тя е свършила. Добре, набързо отивате да сграбчете една тоалетна хартия. И от там нататък вие знаете сами вече какво да правите. Знаете как да се случат нещата. Заставате пред огледалото, за да се вкарате малко в ред. Така, първото и най-важно нещо са зъбите. Нека проверим как стои въпрос. Майко мила, мийте ги тези зъби, бе хора, моля ви се, от време на време, поне за първи учебен ден, нека да ги попреплакнем малко. Сега вече разбирате защо нямате приятели. Добре, нека да се погледаме в огледалото, за да не плашим поне хората, с които се разминаваме по пътя. Ужас! Е с този детствен мустак, едва ли ще се случат скоро работите. Обръснете го, моля ви, за да може поне учителките да не ви съжаляват. Точно сте се вкарали малко в ред, когато усещате, че нещо пак не е както трябва. Носи се някаква странна миризма. О, майко! А вие се чудите защо дори мухите не искат да ви обикалят. Веднага се преобличате отново и отивате до най-близкия магазин за другария да си купите. Какво да си купите? Един roll-on, за да може хората поне да се разминават с вас по улицата. И като финални штрихи си взимате един парфюм и се пръскате, така слагате мъничко, деликатно, малко казах, не на всяка... Да. Добре, нищо. Може пък и да ви е щастливия ден и деска да си намерите гадже. Почти сте готови, миришите, майко, древногръцки бог. Оле, ужас, изведнъж осъзнавате какво? Какво? Няма го баджа. Оле, пак пари. Вие нямате бач, вие дори не притежавате. Обаче пари за това няма. Ари, може и без бач. Знаете ли какво ще компенсирате? Вместо бач може просто е тия тиранти. Си сложите и то същата работа, обаче тиранти. Ари, сега и тиранти, боже. Те тирантите петля. Ма с тирантите ще изглеждате добре, а пък с баджа не особено, тъй че идва време да ви се полея вода за на добър час. Вие вече сте големи и пораснали, няма нужда това да го прави майка ви, може да го направите и самички. Или просто защото сте супер самотни, но това е друга тема. Отивате да си купите едно канче и носите вода. Само че тая вода... Не, това канче е пластмасово, не може. Вие мислите за природата, пластмасово канче не става, трябва да е стъклено. Не може. Друга идея. Ето, носите, отивате. Само че по пътя се случва немислимото. Спокойно, по телефонен път не се предава. Още. Отивате и носите... Не бе, абе не става с това нещо бе, човек, как ще с врялата вода, това не става така, не. Просто това не е предназначено дори за тая цел. Идва ви друга гениална идея. Отивате до най-близкия магазин за електроуреди. Оттам закупувате един влагоабсорбатор, който оставяте за половин час за вашата баня да измучи всичката влага. След което влагоабсорбаторът ще бъде пълен и вие просто взимате съдържанието на влагоабсорбатора и изливате него, за да може да ви върви по вода тази година. Доста вода ще ви върви. Малко май си даже намокрихте обувките, но това е окей. Няма значение, те ще изсъхнат днеска, времето е слънчево. Господ е с вас, няма проблеми. Ето, виждате ли, дори си умихте и вие си умивате и двора. Всичко е сметнато. Отивате към училище, но разбира се, отивате с рейса, защото въпреки че имате книжка, нямате кола и нямате пари да си купите кола. Следващата покупка, която трябва да вземете, са цветя. Като знаете, че никак не сте добри в училище и просто трябва с цветя да се подмажете малко на дъскалиците, защото иначе нямате шанс да завършите в този живот. Взимате едно цвете за класната, защото много я обичате. После обаче осъзнавате, че не сте добри по математика. Абе, вие май по физика не сте много добри. Нищо.
Нямате знания, но имате пари, така че всичко е наред. Вие сте готови за първия си учебен ден. Прибирате се вкъщи, обзети от вълнение. Вие искате да обработите новото видео. Влизате и се оглеждате. А, какво да видите? Съвсем случайно на телевизора се подавате вие. Това сте вие, вашия YouTube канал. Всъщност това, което правите, е да подканите зрителя да се абонира за вашия YouTube канал, ако все още не го е направил. Така, вълнението се връща във вас. Вие сядате да обработвате на компютъра, чиято истинска марка вие малко прикривате от зрителя, защото, да си признаем честно, вие нямате парите да си позволите истинската марка, затова обаче обработвате на каквото имате, така трябва да е, няма как по друг начин. Връщате се към обработването. Подготвяте се психически, сядате и с вълнение отваряте програмата за обработване. На върха на щастието сте, когато изведнъж вие осъзнавате, че не сте си купили нито учебници, нито тетрадки, нито канцеларски материали. Ей, ся си е. Сещате се да проверите колко пари имате в джоба си. Осъзнавате, че разполагате само с 5 лева, които за съжаление няма да са достатъчни дори да покрият само транспортните ви разходи. Решението! Вие ще зарежете образованието си и ще преследвате детската си мечта, а именно да се возите на задното стъпало на камиона за боклук, докато го събирате всяка сутрин. Тръгвате си развълнувани от стаята в търсене на собственото си щастие.